Уважаеми зрители, отново сте с предаването на Фокус, който се излъчва директно от студиото на телевизия Диана. Мой събеседник тази вечер е доктор Георги Стефанов, областен координатор на движение България на гражданите. Доктор Стефанов, настъпихме само като думата бежанци. Знам, че имате мнение, знам, че имате приятел свързан с Сирия, лекар, или много известен ябълски кардиолог. Какво можем да кажем? Вие как чувствате нещата? Предполагам, че със сърцето най-напред. Не мога да не разкривам това, което чувствам със сърцето и с сетивата си на мислещ, чувствителен човек и на лекар. За мен това е изключителна драма. И фактът, че тези хора страдат, е достатъчно основание аз да изпитвам съчувствие и състрадание към тях. Това е достатъчно, господин Ненов. Тук дори не говорим конкретно за политика. Ако искате, можем и по този начин да обсъдим тази тема. Не толкова като политика. Добре, аз ще ви кажа личното си мнение. Като гражданин, като човек. Добре, ето така ще ги кажа. Но ако нещо политически имате вашата партия изградено, аз не съм срещнал онова, сякаш... което аз говоря, е онова, което ние си говорим, когато се виждаме като политици, като представители на тази партия. Всъщност, аз нямам някаква шизофренна раздвоеност, господин Ненов. Това, което ще ви кажа сега, е основно онова, което е позицията на партията, която представлявам. А то иначе не би могло да бъде. Аз не бих могъл да следвам някакви партийни повели само защото... или дисциплина само защото... Доколкото разбирам, ще говорите по повелята на сърцето, което е да, това ще кажа. Верно е, че аз дори съм имал със студенти сирийци. Моят колега, когато споменахте, аз ще му кажа името, това е доктор Еспер. Да. Той е малко по-млад от мен и други колеги. Дори сега ще кажа името на един Исмаил, на Зухер, на Джамал. Точно се спомних имената, тези хора не съм ги виждал от 83-4 година. Минали са близо колко? 30 години. Аз не мога да се представя, че тези хора могат да бъдат превърнати в, как да кажа, някакво мюсюлманско острие. Нали? За това се говори, виждате ли, че как тук ще нахлуят едни хора с автомати, калашници. Камикадзета. Това е безобразие. Моите уважения към колегата Еспер. Другите колеги ги помня като студенти, като честни, достойни момчета. Дори единият ме идвал на гости в моят дом, на улица Дружба до стадиона. Как бих могъл да изпитвам друго, освен състрадание? Ако има възможност, аз бих им помагал и като лекар, и като човек. И с каквото мога. Да чуем зрителя. Между другото, вие ли ми казахте, или доктор Еспер ми обясни скоро, че в сирийски език е прието сирийската традиция да се обръщат на малко име и това не се счита за неучтиво. Да, така е, да. Съжалявам, че те са 3 сирийци, вие знаете чудесно в Ямпол. Не можах да ги придумам да се явят пред камерата, явно камерата ги смущава. Вие ми напомнихте дори ето господин Каяли, изключително интелигентен човек, който живее от много години, десетилетия. Как би могло иначе да бъде? И ако трябва да го свържа с миналото, за което споделих преди малко, да, моят дядо 49-та година минава турската граница, защото е бил земеделец, защото е бил антикомунист. Оставя 3 си деца тук. Хайде да не разказвам повече от тази драма, защото този род е страдал твърде много. Те са били интернирани. Нещо щях да ви подхвърля като реплика и сега се сетих какво беше, като говорихте. Ние къде бяхме българите 56-та година, унгарската революция, унгарското въстание срещу съветската окупация, къде бяхме 68-та, когато Чехословакия, къде е тези хора, за които говорим? Никола Петковистите, социал-демократите, които бяха съсипани по лагерите и принудени да емигрират една част от тях. Оцелели са тези, които са емигрирали. Другите не са оцелели и са правили изключителни компромиси със себе си, с идеалите, които са вярвали. Така че и България си има своите страдалци. Спрямо комунизма имам предвид. Така е. А къде бяхме тогава ли? Аз... Не, с вас не сме били родени. 47, разбира се. 68 година Елховския полк беше в Прага. Аз съм служил в Елхово 10 години по-късно.
Да. И аз знам колко се гордееха местните хора, че са били полк на българо-съветската дружба. Те са абсолютни окупатори. Дявол да го вземе, не е ли така? И когато нашият съгражданин Георги Господинов пише "Невидимите кризи", той говори точно за това. Нали си спомните, господин Ненов, защо все нашите години не се случват, за несбъдналите си години. Дори за многото несбъднали си години, защото е нямало 56-та в Унгария, като в Унгария 68 година в Прага. Да, но според мен Георги Господинов, който е безспорно добър писател, той бърка малко епохата. Той е роден 68 година, така че той тогава на една годинка, той не е живял. Тази епоха не е неговата епоха. Така е, да. Така е. Нали, ако говорим сериозно. Добър вечер. Добър вечер. Искам да вляза в предаването. Разбира се, да, слушаме ви с доктор Стефанов. Да, намалих звука на телевизора, не знам дали това ще помогне. Пламен Брънков се казва. Чуваме ви добре, да, господин Брънков. Да, много ми е приятно да гледам как се развива предаването. Изключително много уважавам госпожа Меглена Кулева. Тъй като слушах предния, който се изказа преди мен за селените там, че тя не била партията на селените, просто исках да помогна на хората да разберат, че нейното движение иска да направи хората да живеят по един по-висок стандарт, по един по-добър начин, тъй като имам представа как живеят хората навън. Няма връзка и няма разлика между селото и града. Така е, да. Конкретен въпрос към доктор Георги Стефанов имате ли? Въпрос конкретен нямам, просто исках да помогна в тезата, която слушах преди минута и просто се възмутих. Благодарим ви много за обаждането, господин Брънков. Благодарим още веднъж. Да, моля. Изключително много искам да помогна и така. Да, благодаря ви. Вие нещо, доктор Стефанов, към нашия зрител? Благодаря на Пламен Брънков. Аз познавам Пламен Брънков. Той е един много добър мой познат от детските ми години. Дори спортувахме заедно. Да. Благодаря, Пламене. Разбирам за твоето пояснение и се радвам, че мислиш като мен. Така. 68-ма. Френските студенти. Чехословашката пролет. Да. Сега къде сме? Аз сега продължавам да не разберем къде сме сега. Сега ще ви кажа. Нали разбрахте, че днес студентите са окупирали най-голямата аудитория в Софийския университет? Май сега започваме след толкова много години. Подклетва министър-председателя Пламен Орешарски да каже така кой му е заповядал да назначи Делян Пеевски. Отново се връщаме на темата за Делян Пеевски и този въпрос, кой продължава да се задава. Този път много се радвам, че го задават 20 годишни момичета и момчета. И ако тогавашните студенти в тези години са нямали смелостта и силата да се противопоставят като парижките студенти, 68 година, правя аналогия между Франция и България, то сега се изправят едни студенти, които казват, че не искат да живеят повече така. И издигат лозунг. Лозунг, на който те пишат: моралът не е порок. Какъв по-голям лъч надежда от този факт? Да. Разбира ви, доктор Стефанов. Аз може би съм ретрограден в известна степен, но в последните години, срещайки доста млади хора, гимназисти в Ямбол, виждам как те след това изчезват. Заминават за САЩ, заминават за Англия, заминават за Франция, студенти и по мое наблюдение не се връщат. Ние имаме ли, разбира се, в глобалното село, самолетите и така нататък, но те няма да работят за България. Ама какво им предлагаме в България? Какво виждат България? Добре, но ето говорим тук за ценности, говорим за това да отхвърлим. Първо, второ, трето, четвърто, за да кажат
Искаме да работим в България. Да, иска да работи в България. Някой от тях, дъщеря ми също искаше да работи в България, като се върна от Германия миналата година. И знаете ли какво ми каза? След като 3 месеца търси работа, каза, явно трябва да стана член на ГЕРБ, за да си намери работа в София. Да. За назначението това на ГЕРБ знае и аз доста неща. Негативни разбирам. Не само това. Аз самият съм преподавал дълги години и голяма част от моите млади колеги заминаха за Германия, за Англия. Но специално Германия мога да спомена двама прекрасни хирурзи, 30 и няколко годишни момчета. Прекрасни хирурзи. Как да се върнат тук? Нали, знаем за какво става въпрос. Какъв морал им предлагаме в политиката, в нашите отношения? Да, какво говорим ние? Господин Димитър Чамов, като гостуваше учител от езиковата гимназия, той спомена колко пари